В този тържествен ден на апостолите поднасям Свети Петър и Свети Павел да въпадат благословение и благодат за цяла България. Славна Ларица наша, както да обревете, правите Бойчо и сади сега и поправите, които се молите си след което си тази вода. И достояние Твое, победи православно християно, нас противния да. И благослови и достой. Днес е един исторически момент за град Бургас, не само за град Бургас, но и за всички пътуващи в посока Южното Черноморие. Тук са колегите представители, кметове на останалите черноморски общини. Повече от 25 години община Бургас е подготвила един работен проект за този пътен възел. Много правителства минаха, много хора обещаваха, на много политически партии започваха с този пътен възел кампаниите, но уви, намери се един достоен, отговорен премиер, който наистина се удържа на мъжката дума и в самото начало каза, че това е приоритет на управлението на политическа партия ГЕРБ и този пътен възел, каквото и да се случи, трябва да бъде изграден. Защо? Защото десетки семейства са почерени в разстояние на 30 години. Повече от 37 смъртни случая има на този участък. Повече от 60 човека са с трайна инвалидност. Десетки са хората, които са чакали тук не по-малко от час на големите задръствания в края на месец юли и пред целия месец август. Радвам се, че днес на този свят празник, Свети Павел и Петър, честит имен ден на всички празнуващи, ваше просвещението на вас специално, днес да открием този дългоочакван пътен възел. Благодаря на строителите, които предсрочно поеха ангажимент и го направиха качествено в срок. Имаме и разрешение за ползване, акт 16, съвсем изряден на пътен възел, който ще отпуши трафика, ще отпуши туристическия поток към Южното ни Черноморие. Изключително важно за развитието на туризма, за развитието на целия регион. Честито на общината, надявам се да няма повече жертви, двойна еластична ограда, така че да предпазва тежки катастрофи. Надявам се такива никога да няма по този участък. В условията на най-тежката финансова криза, която още не може по никакъв начин да се намери изход от нея, но ще до 6 часа работихме в Брюксел, от 10 започнахме пак. Трябва да кажа, че успяхме да удържиме източните държави, нека така да ги наричам, да останат визионните фондове, защото това са изключително важни пари за развитието на регионите и за конкурентоспособността. Така че Бургас, и не само Бургас, виждам и кмета на Созопол, и всички, които идват да летуват по Южното Черноморие, мисля, че ще видят и особено и вечерно време колко е красив моста, с осветление, с цветя, с напоителни системи, глупако устойчиви мантинели, тук сме сложили като в София, защото не вярвам да са по-разумни, за да не падат от моста. А и виждате и след ремонта на другите естакади, съвсем различен изглежда Бургас в момента в този му вид. Истински си пожелавам да няма повече жертви, да няма катастрофи тук и на кмета на Бургас му пожелавам така да действа, защото още доста пари има, които да се усвоят по европейските и бюджетни програми, които пряко отиват да обслужват хората. Какво да ви кажа? Всичко това, което правиме, то остава, десетилетия ще го ползват всички. Приказките си заминават. Желая ви сте живи и здрави, приятна събота и неделя и честит празник още веднъж. За здраве. Нема се.